място с време 58 секунди 712 хиляди за номер 8 Борислав Петров. Боби! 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 И първо място с време 57 секунди 457 хиляди номер 6 Васил Тодоров. Преминаваме към най-големия клас М3 модифицирани автомобили над 2000 кубически сантиметра. С време 58 секунди 207 хиляди. На трето място е номер 24 Георги Точев. Каравана Зилда.